Този въпрос е неизменен, но всъщност аз не съм видел толкова не били искъпи, че постърни, че не е в днешния матч. Защо се наложи това? Ами, защото аз съм отговорен човек и след като сме поели, независимо каква е ситуация била, след като сме поели да свършим определена работа, аз искам да свърша както трябва. И виждам, че днеска при Тресис Балуев беше равностоен. Етър, както казах на пресконференцията, се е един дисциплиниран отбор, който играе добре. Така че ни беше много трудно и може би заради това и така доста нерви изхабих. Просто. Господин Тодоров, така направихте и смени, които едната беше поне според нас принудително на Диан Иванов, след това Станислав Костов също май принудително. Така по традиция си правите тази смяна, този път Валери Божинов ви се отплати. Ами, какво да ви кажа? Благодаря на Валери Божинов. Валери Божинов е изключителен човек. Аз не връщам жеста от това, че той преди известно време беше споделил няколко неща, но истина е изключително положителен човек. Радвам се, че влезе и вкара гола. Като влезе, това му казах да играе за него и за мене. Мисля, и се радвам, че наистина с този гол спечелихме, защото не всяка смена е удачна. Радвам се, че в случая е печеливш. И ти? Трудно, но успяхте. Ако оставате сега на чело на Левски, какво щяхте да промените за следващия сезон? И може би отговора ви да е като наследство към следващия наставник и тима от другата? Вижте, аз приключих. Благодаря на футболистите, благодаря на екипа, с който работих, защото наистина работеха хората много, много сериозно. Без тях нямаше да успея, но от утре, ако остава в клуба на работа, от утре още не чака работа в школата. Имаме маса с 2-3, така че мисля, че радвам се, щастлив съм, че успяхме да свършим работа. Ти плюс. Според вас, как ще се представя на Левски? Ами, сега как да ви отговоря на този въпрос? Готов ли е? Ако имах сега в момента? Да. Не, мисля, че не в момента готов. Смятам, че с идването на новия тренер, с неговите виждания и евентуално селекция, отбора на Левски може да изглежда по съвсем различен начин. Надявам се да не е както беше тази година, да загубим от такъв унизителен начин, от такъв отбор. Не го заслужава никой. Погледнем. Каква е вашата самооценка за работа, която свършихте, макар и за кратко? Може ли да ви отговоря на този въпрос? Извинявайте. А съветите към Петър Хубчев са лични между нас двамата ще бъдат, така че не е редно през медиите да става това нещо. Ние наистина с него сме много добри отношения. Радвам се, че той ще поеме Левски, защото тя е такъв човек. И ние всички трябва да му помагаме, защото чета най-различни такива негативни неща, дефанзивен футбол и така, но наистина в момента наистина трябва да се обърне внимание играта в защита на целия отбор, защото вчера прочетах някои неща само за защитата и така. Не, играта на отбора в фаза защита на целия отбор, от нападателя до вратаря. Това нещо аз смятам, че той е човека, който може да го направи и оттам нататък започне да се гради вече напред. Повтарям се с вчера, 37 гола сме допуснали. 20 повече от ЦСКА. Не смятам, че примерно защитата на ЦСКА, защитата е по-добра от нашата. Но като цяло отбора в защита, в предни позиции, пресират много добре в предни позиции и това, и за това те само 17 гола са допуснали. Така че желаем успех на Петьо Хубчев, защото
Повтарям се, успеха на Петьо Хубчев ще бъде успех и за Левски. Първи въпрос има ли? Не, благодаря ви. Слушам те, Стефане. Не, проблем няма. Първо, поздравя се за проекта за работа в последните седмици и месеци, когато бяхте ми Левски. И въпросът ми е към вас. Вярвате, че ли ще продължи да вади млади футболисти от школата, където вие се връщате, които да захранят първи отбор? И минаха много, имам наистина много качествени хора. За голямо съжаление пропуснахме една така доста солидна плеяда от футболисти, които при по-голямо внимание, и защото младите футболисти трябва да им се гласува доверие и трябва да ги изчакат. Не може да искам да ги вкарваме, те да ни решават мачовете. И може би сега Левски щеше да има един гръбнак от футболисти от школата и щеше да изглежда по съвсем друг начин. А